Какво е андрагогика? Андрагогиката е педагогика за възрастни. А вие знаете ли, че възрастните учат по малко по-различен начин от децата? Точно за това създадох моят наръчник за обучители "Андрагогиката в професионалното обучение. Път към успешни курсисти". Здравейте, казвам се Цветелина Първанова, по професия съм маникюрист, обучител по маникюр, педикюр и ноктопластика и директор на Център за професионално обучение "Аз мога". Създадох този наръчник по андрагогика с ясното съзнание, че обучението на възрастни изисква различен подход, разбиране и отношение. В практиката си като обучител се срещам с хора, които идват със своя житейски опит, очаквания и цели. Хора, които не просто искат да научат нещо ново, а търсят смисъл, увереност и развитие. Именно това ме мотивира да събера на едно място основни принципи, насоки и добри практики, които да подпомогнат както обучителите, така и самите курсисти. Вярвам, че когато обучението е съобразено с нуждите на възрастните, то става по-ефективно, по-осъзнато и по-вдъхновяващо. Наръчникът предлага и конкретни инструменти за планиране на обучението, обратна връзка, слот анализ и саморефлексия както за преподаватели, така и за курсисти. Целта му е да бъде практическо ръководство, което да подкрепя качественото и осъзнатото обучение за възрастни.